Салам алейкум. Алейкум салам. Не откъде да е, а от Самарканд в Узбекистан. Но пътешествието ни не започна от тук. То започна от Абу Даби, защото полета ни беше оттам. Хванахме последния полет за това лято до Абу Даби от София. После става много горещо и няма полети. Пристигнахме през нощта, директно отидахме в Гранд Моск, световно известната бяла джамия, и я видяхме, осветена през нощта, беше много, много красиво. Официалното име е Шейх Заед и е посветена на създателя на Обединените арабски емирства, който е погребан там. Въпреки че може да побере 40 000 богомолци, храмът е едва 8-та по големина джамия в света. За сравнение, катедралата Свети Петър във Ватикана е 2 пъти по-малка. Белият мрамор е донесен специално от Италия и още 27 държави, а дворът заслан с него се е ширнал върху 17 000 квадратни метра. Цялото това великолепие е строено от над 3000 работници, предимно индийци, непалци и пакистанци, в продължение на 11 години. Под краката на посетителя е най-голямата в света мозайка, а 10-те басейни и шадравани придават допълнителна приказност на бялата джамия. Арките изследват фазите на луната, а колоните са 1096 на брой. Килимът в джамията все още държи рекорда за най-голям в света. Може да ви заболят очите от цифри, но си заслужава да се знае, че площта му е над 5000 квадратни метра и тежи цели 47 тона, колкото 6 големи слона. Така ли са го общо 1300 души? И още фантастични и бомбастични числови редици могат да се изредят, но ще завърша това повествование с числото 1 милиард. Толкова е струвал строежът на джамията. На следващия ден, по план, посетихме президентския дворец, който също много ни впечатли. Намираме се в Абу Даби като първото място от едно пътешествие. Използваме Абу Даби за хъб, защото още веднъж ще се върнем от тук, докато обикаляме из малко по-широкия регион. И в момента сме в президентския дворец. Невероятен разкош, невероятна пишност и не можахме да се сдържим, да не ви го покажем. Така че сега ще ви поразходим малко из двореца. Само да кажем, че той е отворен за посетители от 2019 и до тогава крак на просто смъртен не е стъпвал тук из двореца. Има една огромна банкетна зала, има една зала, която се нарича зала за сътрудничество, в която сега след малко ще влезем, ще започнем от нея. И един невероятен хол в смисъл като зала, с много голям купол. Всичко е много пишно, и библиотеката. Библиотеката, с която има повече от 50 000 екземпляра на ценни книги и ръкописи. Да, обръщаме камерата и ви разхождаме из президентския дворец в Абу Даби. Така, тук се събират лидерите от региона, за да решават някакви важни въпроси. Цената на петрола, наверное.
А този полилей, който виждате тук, тежи 12 тона и е съставен от 350 хиляди кристалчета. Е направен всъщност. И понеже е толкова огромен... Диаметъра му 8 метра. Уау! И понеже е толкова огромен, се е наложило да го сглобят тук, на място. В самия полилей има и има стълба и има достатъчно място, за да може един човек да го ремонтира, ако се наложи. Но освен, че е изключително грандиозен, той има и една друга цел и тя е да абсорбира звука. Така, ето тук седят лидерите и решават важни въпроси. Кой беше най-важният? За Петрова. Така, тук в ляво само да влезем, за да ви покажем банкетната зала. Къде всъщност... Банкетира. Къде всъщност се случват фиестите. Фиести? Фиести? Да. Пие чай, да, между другото, ето да, точно там. Отново лампиони, полилеи, кристал, порцелан. И имахме доброто намерение така да се поразходим в Абу Даби, но се оказахме малко неподготвени за температурите. Казахме си, какво пък 40 градуса? Кога не сме преживявали 40 градуса, но доста си е топличко и заради влагата от морето много трудно се издържа. Така че на практика се возим в таксита от точка А до точка Б. Ето това е залата. Пишно, огромно и изключително. А такситата тук са съвсем приемливи и всъщност са част от обществения транспорт. Няма опасност да те излъжат, имат си първоначална тарифа, оттам нататък всичко, каквото и такси да хванеш, няма никакъв проблем. Така че на практика се оказва най-добрият начин за разглеждане на града. Естествено има и обществен транспорт, който е и доста по-евтин, но такситата... До него не сме допирали. Да, такситата са си напълно окей. Това е огромната зала, в която всъщност централната част на двореца. Таксата, т.е. цената на билета, за да се влезе тук в президентския дворец, е 65 дирхама, което е 30 няколко лева. 32.50 лева. Но другото, което много ни впечатли в Абу Даби, беше и жегата. И както казахме ние, че това беше жега за напреднали жегари. Защото температурите не бяха чак толкова високи. 37-38 градуса, но се усещаха поне като 43-45 градуса, заради влагата, която е там. Честно, трудно се преживява. Като цяло, интересно място, което за един ден става. Достатъчно ни беше. Да. И от Абу Даби си хванахме самолетчета на Wizz Air и се транспортирахме и телепортирахме директно в Самарканд, в Узбекистан. Самарканд. Древна столица на империята на Тимур и неизменно на пътя на Куприната, който тръгва от Китай и стига до Средиземно море. Невероятна архитектура, смесица между персийска, арабска, централно-азиатска, изящна, пищна, която спира дъха.
се намираме на площад Регистан, който е сърцето на града, а зад нас са трите медресета, които стоят тук от векове. Първото е построено още през 1400 година, а останалите две през 1600 година. Медресето е религиозно училище. По време на династията на тимуридите, науката и изкуството са насърчавани и щедро финансирани. Образованието далеч не се е фокусирало единствено върху религията. Тук са преподавали астрономия, математика, химия, медицина, география. Сградите впечатляват не само с мащаба си, а с мозайките, с които са украсени. Синьо-зеленият им цвят е разпознаваем и се среща навсякъде из бившата империя, от Иран до Афганистан. Освен Регистан, в Самарканд има много други неща за гледане. Страхотни паметници на културата, мавзолеи, джамии и какви ли не още чудеса. 2 дена так му не стигнаха да ги пообиколим отляво отдясно, отгоре отдолу. Днес, например, бяхме в един мавзолеен комплекс, който се казва Шах-и-Зинд, в който има гробници на Улуг Бек, който е внук на Тимур, гробница на Руми, неговия учител и много други, които представляват една невероятна архитектурна ценност. И този комплекс всъщност е обявен за най-впечатляващия в Централна Азия. Рядко човек си представя некропол като жизнерадостно място, но тук посетителят се впечатлява още от входа. Шах-и-Зинда означава живият крал, като се вярва, че тук е погребан братовчедът на пророк Мохамед, дошъл по тези земи по време на арабското нашествие. През 17 век са построени първите гробници, като заради светостта на мястото всички царски особи и техните роднини са искали да бъдат погребани тук. Резултатът – над 20 сгради, разположени една срещу друга, образуващи своеобразен коридор от сини мраморни арки, водещи към най-старите части на Шах-и-Зинда. Верни на ориенталския уклон към показен разкош, всяко следващо поколение в течение на почти 8 века се старае да построи по-голяма, по-скъпа и по-красива гробница. Невероятно е усещането с една крачка да минаваш от столетие в столетие. В повечето гробници може да се влезе свободно, което от своя страна те кара да се чувстваш като един съвременен изследовател на Орient. Какво да кажем за цените? Цените са невероятно ниски, в сравнение с нашия стандарт. Храната е много вкусна, някаква смесица между персийската, турската, европейската, руската до някъде, шашлици, пелмени, които тук се казват манти. Самса, което е пирошка с месо, с картошки. И какви ли още не неща, но ние все още сме втори ден тук и не сме го опитвали всичките. Но на първо място несъмнено е пилафът – плов на руски и ош на узбекски. Той се среща в почти всяко заведение и се приготвя във всеки дом. Може да се яде на закуска, обяд, вечеря или между тях и въпреки, че има различни рецепти във всеки регион от страната, съставките са горе-долу еднакви. Специален ориз, агнешко или телешко месо, сладки жълти моркови, лук, чесън, а понякога се добавят и стафиди. Имат страхотна бюра. Освен, че е много вкусна, е такава някаква истинска, като едно време при нас. А освен това е супер ефтина. Просто така, транспорта в Самарканд, както може би в другите градове, е много добре уреден от системата Яндекс, нещо като тукашния Uber. Ползвахме го вече 2-3 пъти. И за разстояние от 15-20 до 30 минути цените са невероятно ниски от рода на 2-3 лева, примерно. А тази вечер станахме свидетели на едно празненство. Минахме покрай един ресторант, който беше много лъскав отвън и решихме, и се чуваше силна музика, решихме да влезем, за да видим какво е. Мислехме си, че е сватба. Докато надвичахме така от стълбите,
Първо ни забелязаха от оркестъра и започнаха така да ни се радват. И след това дойде една дама до столепна и каза: заповядайте, заповядайте, седнете ни настани на маса. Всички сме си свои, тук заповядайте да се почерпим. И в хода на разговора стана ясно, че тази дама е тамада на вечерта, т.е. водеща, а иначе през деня дамата си е телевизионна водеща в телевизията, говори 4 езика, изключително общителна. Направо видях в нея една своя двойничка. Изглежда като да е много известна, всички дойдоха да я поздравят, като си тръгват. И тя каза: идват да ме поздравят от уважение. Дама дойде специално да ни покани и ни настани на нейната маса. И започна да ни предлага да хапваме от всички благини, които бяха на масата. Първо сьомга, след това агнишко месо, след това пелмени и всичко останало. Наляха ни по една кола, веднага ни обслужиха. За наш ужас. И след това попитах дамата всъщност какво е това празненство. Това се оказа едно празненство на таджики, които таджики, младо семейство, което 2 години е нямало деца, и са казали, молили са, правили са молби към когото трябва и са обещали, че ако им се роди дете, ще направят пищно тържество, за да отпразнуват събитието. И да, действително, преди 40 дни се е родил син и сега вече на 40-тия ден правят това празненство и с обещанието да почерпат всички. Да. Включително и нас. И ние, минавайки от тук. Беше много пищно, имаше оркестър и самия ресторант. Не знам дали по нашите географски ширини някога по комунистическо време е имало толкова пищни ресторанти. Имало ли? И да имало, ние не сме били в такива. Но тук наистина беше много грандиозно. Но самото преживяване като цяло беше неповторимо и сме благодарни на съдбата, че ни предостави възможността, а ние грабнахме шанса, за да можем да присъстваме на това празненство. Изобщо хората тук са много мили. Много ни се радва, като разберат откъде сме. Говорим си на руски съвсем спокойно. Всички говорят руски с изключение на най-малките и най-младите. От тук нататък пътешествието ни продължава. Това беше първия град, който посетихме в Узбекистан. Предстоят Бухара, Хива и Ташкент. Така че продължаваме с приключението и с положителните емоции. Очаквайте включване и от другите места.